Хора, аз съм Дани БГ и в днешното видео ще играем с Нихат. Може би го знаете, има 1000 последователя. Ще покажа снимка, ако успея да намеря от неговия канал. И днес ще играем No Move Challenge. Той ще играе с Мортис. Там да му препикна. Така. Той ще играе с Мортис, аз ще играя с Dynamite. И да, като цяло това е смисъла на видеото. Може да се абонирате за мен и за Нихат и нека да почваме. Ако да е реди, ще е хубаво да е, все пак. Ама напиша, рей. Какво ми пише пак този човек, бе? Едно видео не мога повърля. Изчакай. Изчаквам. Най-накрая. Ама той пусна ли изобщо Мортиса? Не ми кажи, че не е пуснал Мортис. О, добре, пусна Мортис. Там. Съжалявам, че не го чувате, просто нямам втори телефон. За другото видео ще се опитам. Давай, Нихат. Така. Не. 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 О. Не. Какво правя? Така. Добре. Така. Той писна топката. Така. Оп. Оп. Нашия поне кери. Тъпо за нашия, обаче какво се прави? Оля, аз съм кил, омга! Да е реди. Трябва да гледам на акаунта. Не успях. Разгледаме. Между другото, вече си обработвам видеята не както преди с CapCut, а вече си ги обработвам с InShot. Не. О, не. Ние сме много тежко English or Spanish в момента. Опа. Не бях аз. Омага. Давай. Не. Това не го видяхте, нали? Все пак. Да. Опа. Добре. Той е пипнал топката, аз съм направил кил. Оле. Не ма би. Сега това не се бъде, че аз мърда, защото все пак тя ме контролира. Или той, или каквото това. Не зависи от мен. Така. Оп. Добре. Защото се не мога да направя дабл джъмп. То е нормално, как да ги бием? Оле. Аз поне имам 20 000 дем, ще има 3000. Ай го лайка. Добре, дай сега да му разгледаме на бързо акаунта. Добре, 28 ранг Колт, 25 Франк, Едгар, Брок, Лили и Рико и някакси, да, може и Шеби. Какво ми пише, бе? Дай Ду. Между другото, Ду ще е много забавно. Интересно ми е на Ду какво ще стане.
Ама... Аре, бе, защо точно сега няма да зареди? Най-накрая. Между другото, може да напишете кое е по-добре, InShot или CapCut. Според мен е... Не знам, аз InShot още съм правил видео за това CapCut. Опа, мъгах. Айде ми Power Cube. Аре. Така. Когато си на едно място, едно трудно да направиш Double Jump, иначе мога. Аре. Не, зоната, бягай. Бягай. Викам да стоим в храст. Дай да стоим в храст, бе. Така. Аре, бе. Не. Между другото, сигурно ще взема Brawl Pass-а. И естествено, че е плюс, ако го взема. Все пак, да. Така. Тук някой няма, никой. Убих някой! Омага! Аре бе, Нихат, ела де! Не! Нихат! Омага! Не! Поне имам кил. Представете ли си да направим първо място? Това ще е велико. Абе, какво ми пишеш, бе? Те ще ми каже, дай, де знам. Що тръгваш на средата? Ами, де знам, брат, няма кемпа. Ей! Не, брат, служи Дариус. Омага, брат, служи Дариус, не мога да повярвам. Служи, къде? Къде му е? What? Ето. Живо, моля. Моля, той не ми каже, че не го смени. Не крал мъгъл човек. Хляб. Той е здарил. Не. Не мога повярвам. 300 IQ момент. Омага. Не, бягай. Брат, как също кадарил, бе? Пак е набил 3500 демиджи. Ала стига си писал, бе. Дай аз да взема Дайна. Ама с кой ще играе, бе? Тъпачос. Ще играя с... Де да знам, се опитам с Мелоди Song Tutorial. Аре, се опитам с Мелоди. Дано се получи нещо. Най-накрая.
Ох, ние сме точно там, където никой няма да дойде. Мале. Аре, ми сад. Не достигам. Ако никой не дойде, аз просто ще пукна. Не, идва. Помогни ми. Не мога. Браво! Браво! Ничего има там. Ти си ми надеждата. Не! Не! Помогу. Не! Не живеш! Какво правиш? Не! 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 О, мога, човек. Сега ще ми покажа как се играе Dynamite. Това ще е последна игра, мисля. Защото просто... не знам. Следна игра. Мале. Миши се щупа дистанционната, бе. Между другото, може да пишете в коментарите, коя според вас е най-добрата... за обработване приложение, според вас. Кое е най-доброто приложение за обработване? Джанката ми казва CapCut. Михат ми казва InShot. На мен CapCut... Аз преди едитвах там нещо, обаче... InShot ми е по-лесно. Как? Абе, защо не става? Не, бягай! Еми хора, това беше от видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, лайк, subscribe и това беше.